Представете си, че сте най-обичаната рок група в страната. Имате всичко слава, фенове, хитове. И изведнъж, за една нощ, всичко ви е отнето. Това е историята на Сигнал и фаталната 1982. В началото на 80-те Сигнал бяха феномен. Песните им, може би и «С Богом», звучаха от всеки прозорец. Те пълнеха стадионите с млади хора, жадни за рок музика и свобода. Бяха на върха на света. За разлика от други групи, Сигнал имаха уникална връзка с публиката. Те не бяха просто музиканти, те бяха приятели. Енергията на техните концерти беше наелектризираща, нещо, което властта наблюдаваше с подозрение. 10 февруари 1982. Спортна зала, Изгрев, в Бургас. Залата е препълнена. Еуфорията е огромна. Никой не подозира, че този концерт ще остане в историята като черна дата за българския рок. Милицията се опитва да усмири тълпата. Напрежението расте. Вокалистът Йордан Караджов се опитва да защити феновете си. В хаоса той понася тежък удар. Концертът е прекъснат. Тишината след бурята е оглушителна. Последствията са мигновени и жестоки. Групата е забранена. Нямат право да изнасят концерти, да се появяват по телевизията или радиото. От национални герои, те се превръщат в персона нон грата. За една група, която живее за сцената, това е смъртна присъда. Те трябваше да оцеляват в изолация. Но въпреки забраната, музиката им продължаваше да се слуша тайно. На касетки, предавани от ръка на ръка. Властта можеше да спре концертите, но не можеше да спре любовта на хората. Сигнал се превърнаха в символ на съпротивата, на младежкия бунт срещу системата. Забраната само усили легендата им. Години по-късно, забраната падна. Когато Сигнал се завърнаха на сцената, те бяха посилни от всякога. Те не бяха просто група, те бяха оцелели. Те бяха доказателство, че рок-н-ролът не може да бъде убит. Да те жадувам, стана химн на любовта. Текстовете им добиха нов смисъл след преживяното. Болката и несправедливостта бяха претопени в изкуство, което докосва сърцата и днес. Инцидентът в Бургас показа грозното лице на цензурата, но и красивата сила на музиката. Сигнал платиха висока цена за своята свобода, но спечелиха вечно място в историята. Тяхната трансформация от любимци на системата до бунтари по неволя ги направи истински икони. Те не избраха този път, но го извървяха с достоинство и чест. Днес, когато чуем «С Богом», ние не чуваме просто песен. Чуваме ехото на онези бурни години, на борбата за правото да бъдеш себе си, да слушаш музиката, която обичаш. Историята на Сигнал е историята на едно поколение, което отказа да мълчи. И докато има кой да пее техните песни, споменът за 1982 ще ни напомня за цената на свободата. Те започнаха като музиканти, преминаха през огъня на забраната и се възродиха като легенди. Това е Сигнал. Това е българският рок. Благодарим ви, че бяхте част от това пътуване назад във времето. Нека музиката никога не спира. Това беше разказ за смелост, музика и непреклонност. История, която заслужава да бъде помнена. Останете с нас за още невероятни истории от българската музикална сцена. Ако искате да научите още тайни от историята на българския рок, не забравяйте да се абонирате за Bulgarian Dux.